Когато пътувате, отпуснете се и се наслаждавайте на пътя. Няма значение каква е дестинацията, няма значение кога ще стигнете. На някои колите са по-бързи, на някои са по-бавни, някои имат по-големи умения в шофирането. Няма значение какъв е трафика, не е нужно да се изнервите. По същия начин и другия път, духовния, възприемането му е абсолютно по този начин. Защото когато бързаме, когато гоним някаква голяма крайна цел, изтърваме много дребни моментчета, които могат да напълнят душата ни с много щастие и радост. Изтърваме неща, които могат да зарадват очите ни, могат да зарадват и сърцето ни. Дестинацията е важна. Крайната цел за всеки е различна, всеки ще стигне по различно време. Така че, скъпи приятели, отпуснете се и се забавлявайте на пътя. По пътя. Пътят е индивидуален и не се сравнявайте с никой. Следвайте сърцето си. Обичайте се и бъдете хармонични.